Здравейте! Здравейте, мили мои приятели! Здравейте! Ето и рози има отзад. Всичко да ви бъде осеяно с рози. Ако искате да изтеглите кредит от Кредисимо или от кеш кредит, аз ви давам линк и вие теглите, защото сега летния сезон всеки има нужда да прави ремонт. И можете да изтеглите кредит от кеш кредит. В момента пускам линк с кеш кредита, който може да изтеглите до 4000 лева, до 6000 лева, там има условия, до 5000 лева също. В сайта, като влезете, следвате стъпка по стъпка. Моят номер 3040 започва с 3040 и ще ви излезне, тъй като в самия линк излиза. И аз искам да ви покажа ей така паричките, как може да ги изтеглите. Момент да обърна. И на който каквато нужда има. Трябват ли ви парички? Тук става бързо и лесно. Кой иска да вземе, може да вземе до заплата или да не отлагате мечтите си. Ето. Бързо и лесно и сигурно става изцяло онлайн. Кредит ти изтегли за лято и лятото си посрещни, а също и за учениците помисли. Вземи веднага суми, които ти трябват, мили приятел, и одобрението става до минути. Избирате си сумата и си правите ремонт. Избирате си сумата, купувате си кола. На почивка отиваш с определена сума, която ти трябва. Изцяло онлайн става, без посещение на офис. Кредита си взимаш и лятото си посрещаш. Изпращаш даже, защото то наближава есента. За почивка и ремонт, ако ти трябва, или за покупка на стоки, каквато е вашата потребност, има решение. И то къде? Точно тук, в линка на кеш кредит. Влизате и си избирате сума от 100 до 6000 лева с одобрение до минути. Моят номер в линка, както ви казвам, 3060-2540 ще ви излезе. И когато натиснете линка, ще ви излезе, че точно аз съм ви подала този линк. Ваш приятел е подал линка, от който ще си изтеглите, като си попълните необходимите данни, вземете си вашите пари след приемане на общите условия. И за повече информация, като следвате линка, може и по телефона да ми се обадите на 0889-89-30-98, за да може да уточниме как по-бързо да стане, да ви дам по Viber, ако искате, и по-лесно. Но, както виждате, линка ще го кача под видеото, ще видите и в самия линк стъпка по стъпка как става. Много бързо, много лесно. Одобрението е до 6 минути и от кеш кредит винаги може да вземете и кеш на ден, и кеш за вашите необходими потребности. Точно бързо, лесно и удобно за всеки, без посещение на офис. Всичко става онлайн. Много, много лесно. Не губете време, изтеглете си кредит и си свършете летните нужди и ремонти направете, защото който има нужда, това прави. Вчера един човек ми се обади, може ли да изтегля пари за кола? Да, викам, може. Натискаш линка и веднага си следваш стъпка по стъпка, за да можеш да си вземеш кредит за колата, да си купиш кола. Необходими са ти пари, изплащаш си бързо после и готово.
Така че, мили приятели, не губете време. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева. Освен, че продавам продукти тук в сградата на Общинския пазар в град Лом. За билки, за здраве, дом, бит, ежедневие, билкови продукти, всичко, което е необходимо за вас, можете да ме потърсите по всяко време и да пазарувате, както и в онлайн магазина ми dimitrinka777.com, а също и благодаря на всички, които се абонирахте за мой YouTube канал и които предстои да се абонират. Благодаря на всички, които посещават моят магазин и моят онлайн магазин dimitrinka777.com и не пропускайте възможността да посрещнете вашите парични нужди, да посрещнете вашите необходимости и вашите потребности с пари от кеш кредит, които може да изтеглите бързо и лесно и бързо се връщат. След това има точно фиксирана месечна вноска. Бъдете здрави и до скоро, мили приятели!